Твърденията на Ердоган, че съм движещата сила на този фалшив преврат, са напълно неверни. Няма никакви доказателства за това. Казах на турското правителство, че ако имат някаква улика срещу мен, трябва да я покажат на света. Призовах за международно разследване, кой стои зад метежа. Ако то покаже, че аз даже с една дума съм допринесъл за това и бъда посочен за виновник, ще приема това решение. В Турция не приеха добре предложението ми и въобще не отговориха. Турското правителство се опитва да ме екстрадира не от няколко дни, а от началото на разследванията от 17 декември 2013 година. Те отправиха няколко искания, които американското правителство отхвърли. Не вярвам, че и сега ще ме предадат. Турското правителство оказва натиск върху много страни за това да не обявят за терористи. Например, те използват базата Инджирлик и фондация Кемал Паша, за да притискат американската администрация. Ердоган се вижда като лидер на света и нарича себе си емир на вярващите. Той използва ивицата Газа и мюсюлмански братя в свой интерес, без да им дава нищо насреща. Няма да ходя никъде, макар да съм получавал покани от Русия, Канада и други страни. Бих пътувал само за Турция, където да изживея последните си дни.